Днес ще говорим за най-изкъптените ми играчки като малка. По-скоро играчки, извинете ме, обърках се, като малка. Първата ми играчка е това меченце, където и сега си го обичкам, ама не е толкова, защото съм голяма. Ето какво. Само за 3,99. Това струва ли си, хора? Другото нещо е това. Само за 5 лева. Където казва I love you. I love you. I love you. Той се свири. Ето и трето ми любимо нещо. И това и сега си ми е любимо. Много е хубаво. Само за около 1,99. 2 лева по-скоро. Да, 2 лева в всичко в Джамбо. Джамбо си е хубав магазин, който предлага много хубави неща. Това е за мен. Ако ви е харесало, абонирайте се за мен. Дайте палче нагоре, как казах. И край.